شوامو صوتي مجاه نولا سبيكر خرطة أليكس شتو؟ شو سيسا بوريك تاي مجاه سبيكر يعني تيسي زنو شو سمعنا سيكتور شتيس بكو فوتكو أليكس سيكتور تياو وكو هيهي سيو مانش يعني شو بتراوي سيكوريتش مبروك يعني كميكي سباشي زبيو Сега, мамо, сега. Ето, да, един сайдър и една бира перони. Ето го, татко. И ето там се редат. О, леле, Алекс, колко е жаден. Много ли си жаден? А? И ето там има... Много хубави цветенца имат. Куда нам он напил? Може тук е там на тези масички, ако искаш. Ето тук. Да, става. Много хубаво. Ето тук тая масичка. Ето, много хубаво. Едно портокалово сокче и едно кафенце, расен чак. Обаче този е натурален портокалов фреш, пресно стискан, да, приясно. Е, къде отиваме? Ами, ако не сте... Нататък? Тук, една там към колата. Добре, хайде. Ела сам... Ти е по-натам на отгалочка, за вие не към колата се остава. Добре, ела само да видя за подаръчна чантичка. City breaks made easy. TUI, live happy, financially protected by us. Сега малко на кино.
Тук все още е празно обаче. Моите пуканки. Ето ги. Една водичка. Please. The UK's fastest 5G network. Very nice. And for your main, sir? Whenever you need it most. 3.